канал е за тренировки и рецепти, мотивация и полезни съвети и неща, които бих помогнали на човек да се чувства по-здрав и да води по-пълноценен живот. В този канал обаче ще споделя мои книги, рисунки, проекти и всичко, което е свързано с творчество, защото това е една огромна страст в мен още от малка и освен моето любими хоби да тренирам и да тичам и да спортувам, това ме зарежда, успокоява, чрез него се чувствам изключително щастлива и искам да споделя моето творчество с вас. Завърших графичен дизайн в Софтуни 2020, мисля, че вече го бях завършила. Не съм много сигурна за коя година точно беше. Преди няколко години завърших Софтуни, като завърших преди 2-3 години някъде, завърших графичен дизайн в Софтуни. Изкарах целият курс с специализация към Photoshop и Illustrator. Рисувам от малка с моливи. Това беше моя много голяма страст и дълго време наистина рисувах изцяло само с моливи. Но един ден видях една рисунка на мой приятел от Бургас, казва се Стамен. Той рисуваше с тънкописци и беше толкова уникално това, което видях, че се залюбих да рисувам с тънкописци. Оттам се запалих изключително много. Започнах да тествам постоянно моите умения в рисуване. Исках нон-стоп да напредвам и да променям нещо. Да не е само с един и същи стил, както правя сега с годините. И буквално в последните 2-3 години постоянно експериментирам. Рисувам върху платно с различни бои, тествам различни маркери, алкохолни. Между другото, запалих се по алкохолните маркери благодарение на Sensei. Мога да ви споделя неговия канал, ако всъщност ви интересува тези хора, които сме вдъхновили. И там толкова много се запалих да експериментирам, защото беше толкова яко. В смисъл, той рисуваше с молив, после с тънкописци и накрая отиваше с алкохолни маркери и аз си казах, бре, това е много яко. И буквално се заринах с, сигурно имам вече над 100 маркера. Толкова много се заребих. Но аз просто, само като видя някакви материали, които за рисуване, супер много се заребявам и ако ви покажа всъщност какво имам, на някакви хора може да им стане малко too much всичко, но наистина имам всякакви боички. Темперни, водни, акрилни, текстилни, много видове различни маркери, включително моливи, акрилни, които се разтварят с вода и стават като водни. Много интересен ефект това, между другото. И затрупала съм с много различни материали и искам всички тези неща, които ги тествам, пробвам и тепърва правя за напред като проект или като рисунка или като нещо, което ще продам, например. Бих искала да ви го споделя. Защото в България няма много такива канали. Смятам, че това е полезно за хората, които биха искали да се научат да рисуват. И бих искала да споделя много неща. Даже не знам откъде да започна. Но нека започнем с някои мои рисунки, проекти. Да, все още не знам какво точно ще качвам за момента. Записал съм си няколко идеи. Мога да ви покажа в следващото видео някои рисунки от моите ескизници, между другото. Но, да. Това ще затворя там. Нека сега първо малко разкажа повече за това какво ще има реално, защото аз започнах с този канал като Blue Touch Art by Stacey. Като идеята беше там да рисувам и да си снимам целият процес на рисунките. Обаче всъщност осъзнах, че имам много рисунки, които не съм показала. Имам много неща, които не съм въобще някак си дори осъществила като идея, а имам много идеи, свързани с творчество. Аз си създадох бранд, който се казва Lemiart. Като скрипто послание на това име е Love and Enjoy Moment in Art. Обичай и се наслаждавай на момента в изкуството, в рисуването, така да се каже. И това е много, много специално име, което ми хрумна. Отделно Леми идва от лемур. Моят мъж ми казва, че съм лемур и това е много... Казвам, че приличам на лемур. Не знам дали приличам наистина, но това си нещо като наше си нещо.
Но това си наше така любимо свързване, така да се каже, между мен и него. И точно за това веднага ми иде просто заглавието Лемиард с това скрито послание, което ви разказах. И реших вече да си променя името на Лемиард, защото това е бранда, който започвам да изграждам и да споделя моите рисунки и проекти на света, така да се каже. Всъщност, даже може да видите, аз съм в момента с една моя рисунка, която отпечатах върху буза. И реших така да си печатам някакви мои неща просто върху дрехи, върху чаши и да ги продавам. Като аз по принцип от малка, още от ученичка даже, постоянно съм подарявала ръчно изработени картички, картини. Обожавах просто да подарявам подаръци. Това беше нещо, което ме зареждаше. Само като си представях, че има рожден ден и аз веднага вече започвам да ми изпълнят някакви идеи в главата, какво точно да му напиша, какво точно да направя. Дори съм подарявала картички, които са без повод реално. С нещо като стихотворение, пожелание. Да. Всъщност, сега като се замисля, това нещо съм подарявала на много хора и дори съм забравила, че го правя. И сега наскоро ми се случи, видях се учителката по английски език навън и тя ми беше разказала, ти помниш ли какво ми беше подарила? И аз ще съм изключила, че съм ми подарила такова нещо, но да, наистина обожавам да подарявам. Това е нещо, което супер много ме зарежда и точно с това се някак си разрасна тази идея да мога да подарявам и подаръци не само на мои познати приятели, но и на повече хора, които биха искали нещо различно, нещо, което е специално, уникално за тях. И така ми се роди тази идея, всъщност да си създам този канал и да просто да си качвам неща и да ги споделям със света. И да мога да подарявам подаръци и на хора, които не познавам. Тук виж се окаже някой с родна душа и се намеря нови приятели, нови хора, които са готини. И така. И точно това желание да стара да подарявам подаръци ми е дало толкова много. И точно така, че очаквайте нови интересни видеа в този канал. Пожелавам ви приятен ден, много усмивки, бъдете щастливи и чао от мен! Желание да искам да подарявам подаръци, просто нямаше как да не го споделя и да не го разрасна в някакъв канал. Честно казвам, беше доста притеснено, защото не знаех дали ще се хареса това нещо, дали някой въобще ще оцени това, което правя, защото съм забелязала, че доста хора, които не се занимават с рисуване, въобще не знаят и не подозират всъщност колко време минава, колко сама една идея дори, когато ти е в главата, колко време те отнема да я реализираш напълно, нека започнем с скица и вече метода на рисуване. Някой път на мен лично се ми отнема някои неща над 38 часа със сигурност. И точно това искам да покажа на тези от вас, които не знаят, че всъщност рисуването наистина е голям труд и то се надгражда с времето. Когато всеки ден опитваш, всеки ден променяш и всеки ден излизаш извън комфортната си зона и тестваш постоянно различни нови умения, различни нови техники дори, материали, които използваш. И това е нещо, което хем те предизвиква, хем се учиш на нещо ново и наистина буквално те променя това цялото нещо по някакъв начин. Искам много да споделя всичко с вас. Просто даже не знам откъде започвам. Много неща искам да ви кажа. И така че очаквайте нови интересни видеа в този канал. Пожелавам ви приятен ден, много усмивки, бъдете щастливи и чао от мен!